едни и същи пари, различен избор. А ти как би постъпил? 300 лева за сметки да си платите веднага или 300 лева бихте дали за концерт? За сметки. Тук ме хванахте, концерт май. Сметките имат какво беше отлагателен период. 300 лева за билет за концерт. За концерт. Винаги. За концерт. Никога за сметки. Да си плата сметките. О, за билет за концерт със сигурност. Първо сметките. 300 лева за концерт. Зависи, ако не съм си платил сметките, ще си платя първо сметките. 500 лева за телефон или 500 лева за уикенд пътуване? За пътуване. Уикенд пътуване. Телефона не ми е приоритет. 500 лева за нов телефон или 500 лева за уикенд пътуване? Със сигурност за уикенд пътуване. Екскурзия. Пътуване. За уикенд пътуване. Уикенд, разбира се. Уикенд пътуване. Уикенд пътуване. За пътуване. За пътуване. 1000 лева да си купите час за автомобила и 1000 лева за нещо друго. За нещо друго. Нова кола. Китара? Китара, естествено. За автомобила. Нещо друго, естествено. Винаги. За музикална уредба. Музикална уредба. Автомобила е здрав. Нещо штуро. 50 лева да си вземеш такси да се прибереш или 50 лева за урок по китара? Зависи откъде трябва да се прибера. Урок. Задължително урок. Да, урок. Урок, китара. Има метро. 50 лева за урок по китара. Може би за урок. Урок по китара. Различни избори, различни приоритети, но едно е сигурно. Парите звучат най-добре, когато ги управляваш умно. Money Shop. Магазин за пари.